Здравейте, хора! Здравейте, хора! Аз съм Дани и днес ще покажа как да качите клип с... Mobizen. Чакайте. Например, сте го изтеглили вече е тук, отстрани. И не си намирате Mobizen, на мен ми е тук. Да. И натискане тук, там отстрани, дето има Mobizen, дето има на Mobizen, да, разбирайте. И натискате, просто аз ще вляза тук. Добре, влизате си тук, чакайте. Влизате и вие сте тук. Така, сега, влезте тук, какво да направите? Идвате тук. Тук имате това видео. Натискате тук. Там, дето има стена, има отстрани, дето виждате отдолу, дето пише Mobizen 2.0.1.7.0.1.2.2. След него има написалка. След него още написалка. След него има нещо като триъгълник, който сочи към Mobizen долу на 2.0.1.7, да, така. Натискате него. А сега не ще да се натисне. Тук. Натискате YouTube. Сега изчаквате малко. Така. Сега тук си пишете заглавието. Сега аз просто заради това ще избера произволно заглавие. Така. И тук, ако искате да слагате нещо, натискате горе и то там, дето пише добавяне на подра, до него има пак едно триъгълниче, което пак го натискате, за да започне да се качва. Аз няма да го качвам. Ево тук може да си чакате да ви покажа още нещо. Откъде, например, чакай. Схвърляне. Така. Чакайте. Така и тук излизате. YouTube, чакай, аз искам да изляза. Направо тъй. Чакай да ви покажа още нещо. Сега. Виждаме, че има Mobizen, както ви казах, след две написалка, която все едно до триъгълнището има една друга, има писалка, червена, на нея натискате и влизате тук. Искате да се добавите интрото. Чакайте, снимки или галерия? Снимки. Аз обикновено тук си търся. Ма не, до сега не съм. И сега. Търсите интрото си. Видеоклипове. И его. Но, ето и ауторто. Това е за накрая на клипа. Ето понякога го имате. Снимки. Видеоклипове. Не става. Не знам и аз също. Когато да добавяте музика. Има и да. Така, има и почивате на следващото. Сега, тук са настройките за Mobizen. Аз не съм ги барал, защото не искам. Така, тук е чакайте да ви покажа. И тук аз нищо не съм барал, защото е хубаво. И това ще е за клипа. Едно да ви бях помогнал
и до следващия клип. Чао!